И така, здравейте хора! Безкрайно благодаря, че дойдохте тази вечер, отделихте си най-сетне лятната вечер, за да присъствате тука. А, защо ни е толкова важно и толкова много говорихме? А, защо ни е толкова важно да бъдете тук? Защото сега ще разгледаме една тема, на мен ми е много болезнена и много трудна и много тежка. И ще разгледаме една тема, която има изключително голяма нужда от застъпници и от хора, които да разбират и които да я огласяват над невероятното гръмогласие на всеобщия нет. И така че сега ще се впуснем в тази тема. Това е темата за стотиците, оставени всяка година, къде ли не бебета прилепи, да дойде мама да си ги вземе. Нали, съвет, който всички ние... Вяра, извинявай, че те прекъсвам. Под информацията в интернет имаш предвид, че всичко, което четем и доста ни заблуждава и е хубаво да си проверяваме източниците преди всичко. Да, да. Нали, тази тема, заради която всяка година едни стотици бебета биват оставяни къде ли не, и това са реално едни стотици погубени животи. На тази среща ще се опитаме не просто да кажем, нали, да, обадете се, вие знаете вечния съвет, обадете се, за да преценим заедно ситуацията, но ще се опитаме да разкажем какво стои зад тези решения, защо не подкрепяме нали, съвета, оставете го мама да си го вземе, мама идва ли, не идва ли. И така, когато нали, ние ще разкажем, ще чуете, вие ще го мислите, ще разсъдите над него, ще попитате някакви неща, ще ги обсъдиме и в крайна сметка нали, това знание и разбиране ще може да помогнете тези случаи да станат много по-малко. Защо го правим? За да бъдете убедени в това, което имате, нали, може да кажете, защото ще срещнете много сигурни, уверени мнения и човек може да бъде пък уверен от своя страна, когато е убеден, когато е наистина убеден. Тоест сега ще се опитаме да стигнем до нещо, което е убедително и вие да го разберете и да го приемете или да не го приемете, разбира се. Ако го приемете за вярно, ще можете по-лесно да помогнете да се пребориме с това. И така, да. Преди да започнем, да те прекъсна и аз. Струва ми се удобен момент да припомним някои от основните неща. Те са, знаем ги повечето, но все пак винаги е хубаво да ги припомняме. Прилипите са бозайници и прилипите летят. Групите им се наричат колонии и всички наши прилипи в България се хранят с насекоми. Знаем, че прилипите не правят гнезда, те не снасят яйца, раждат и раждат веднъж годишно. Периода, в който раждат е през лятото, сега тепърва отглеждат бебетата в майчини колонии, правят си като ясли, детски градини, прилепски. Обикновено раждат по едно, понякога по две малки. И важните неща всъщност са какво правим, когато намерим прилеп. Казвали сме много пъти, аз няма да спра да го повтарям, но намерим ли прилеп на деня, през деня на открито, на ниско, на земята, в офис, в къщи, в някакво помещение, стая, какъвто вариант ви хрумне, който не е привичен за местообитание на прилеп, ситуацията трябва да бъде оценена от рехабилитатор. Рехабилитатор на прилепи, разбира се. Това е човека, който може да прецени дали трябва да се намесим, който може да прецени дали има нужда от някаква помощ. И винаги, когато намерим прилеп,
сега говорим за бебета и това е с още по-голяма сила важи за тях. Трябва да се обадим на рехабилитатор и да действаме според инструкциите, които ни дават. Да ги спазваме стриктно и да съдействаме. Това е най-важното нещо, което можем да направим, е да съдействаме. При бебетата, пак казвам, е изключително пъти по-спешно и важно, особено в първите им дни на живот. Много благодаря, Коки, много така, добре. Ти каза обаче бозайници, при това летящи. Няколко разговора напоследък ме наведоха на мисълта, че ние си говориме и си знаеме всичко, ама не всеки може да си представи какво означава как това бебе е при майка си. Нали, как го гледа, къде е, тя лети, после влиза някъде, това бебе как седи по нея. И затова сега няколко снимки, за да видите как изглеждат бебетата по прилепите. На снимката в ляво с двете стрелкички имаме, значи това е прилепа, който е с гръб към нас. Двете подотинки, дето са като странични джобове на раница, са всъщност две бебета под крилата й. И стандартно така седят. Нали? Те седят загърнати под мама. И в дясно може да видите, това е въпросното бебе, само че отгърнато крилото. И бебето седи така закачено за мама и суче. Ето още малко как точно изглеждат бебетата по майките им. Хванати, значи те се държат с зъбки, с крачета, с ногтетата по-точно и с палците на крилата си, на ръцете си. И как се задържат, значи в дясно, това е една снимка на един и същи прилеп, който първо е с млечните си зъбки в дясно и с истинските зъби вече на възрастно животно, което ще кльопа насекоми. Пък така да млечните зъбки са като кукички. Те са нали, трябва да се държиме за мама. Така, това беше нали, мъничкото отклонение за това как точно изглеждат те върху майките си. И така, сега нека да се върнем на темата и да започнем направо. Значи, въпросът е, ще дойде ли майка им да си ги вземе? И отново веднага отговаряме, възможно е, но по-вероятно е да не дойдат. Ако дойде мама, това дали ще помогне? И отговорът е, че вероятно е да помогне, но е много възможно и това да не се случи. И сега ще разгледаме малко по-подробно тези всичките неща. Само ще ви помоля за малко търпение, за да мога да се опитам да оправя. Понеже Коки предполагам, че не се чувства много добре да е непрекъснато на екрана. И сега ще опитам да видя дали мога да оправя това нещо. Ей сегичка. Аз лично не виждам само Коки. Може би при тебе настройка някаква или... Това е чудесно. Сега в момента те виждам теб на големия екран и всички останали... Супер, добре. Значи е само при мене. Простете ми за... Вие само при теб, да. Да, простете ми за той нещо. Тогава ще си го... Добре, продължаваме. Сякаш нищо не е било. Извинявайте. Добре, връщаме се към... И продължаваме нататъка, след като си казахме, че е възможно, но е по-вероятно мама да не дойде да си го вземе. И така, като намериме бебе прилеп, какво трябва да направим? Аз, понеже съм си оператор, нали, ще
моля за търпение. Когато намериме бебе прилеп, какво можем да направим? Какви са действията, които могат да се предприемат? По принцип, нали, първото, Коки го каза и го казва всеки път. Нали, обаждате се веднага. Но по принцип какво се прави, защото се разбрахме, че на тази среща, нали, ще говорим за генезиса на решенията. Та когато някой намери прилеп, могат да имат 4 действия. Едното е да се вземе за лечение за доотглеждане, другото е да се остави по специален начин някъде, откъдето мама да дойде и да си го вземе. И следващия, че се връща в колонията, и другия, че се оставя както е. Сега това последното може да се допусне да се направи само когато бебето е мъртво, а за останалите случаи ще си ги разгледаме сега едно по едно. Само може ли преди да минем натам, искам да питам, според всеки да дигнете ръка и да кажете, т.е. да дигнете ръка или на камерата, или просто да дигнете ръка с емотикон да кажете дали според вас едно бебе може да излезе само от колонията. Или от емотиконките. Ръката задали е? Да, ръката да дигнете за да, ако мислите, че едно бебе може да излезе само. Да, ама хората са с... Да, така. Които сте без камери, може да си дигнете само емотиконката, защото... Добре, Петя казва. Да, затова казвам, който както е. И се ако изпадне. Супер. Някак. Добре. Добре, имаме в чата и един отговор не. И един да. И един да. Добре. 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 Супер, мерси. Добре. Давай тогава да ги разгледаме тия работи. Кога едно бебе е самичко извън колонията? Значи можем да кажем, че когато просто е паднало или когато се отдалечило, защото мама не е там, или това е особено напоследък с затоплянето, пък много от местата или са изкуствено създадени от нас, или са избрани предварително, сега стават твърде горещи през лятото и тогава се налага дори и възрастните да се оттеглят и бебетата могат да се разпръснат и да са отделени от самата колония, но това е различен случай. Така че това е, нали, като говорим за паднал, по принцип прилепите, особено пък бебетата, нали, показвахме си преди малко как седят върху майките си, въобще как се хващат. Прилепите не падат просто така. Не казваме, че не могат да паднат. Но дори името им е такова. То се вика прилеп, идва от това, че се прилепва към повърхността. То не е просто, нали, да върви някъде и просто да падне. Нали, те са създадени по дизайн, са такива, че нали, да не падат. Анатомично са устроени по този си начин. Понеже ние все пак се занимаваме с тези животни, имаме по-цялостна картинка, как изглеждат и как са устроени. Може би повечето хора не могат да си представят и обяснат точно какво означава това, че са по дизайн такива и дали може по-подробно да го обясниш и да го обрисуваш. Да. Аз много благодаря на тия напомнения, защото може и да не се усещам съвсем на време. Добре, нека да си го представиме така. Съжалявам, ми забива интернета. Чувате ли ме добре? Да. Да. Благодаря. Представете си как, нали, бебето, показахме го, то седи прилепнало, закачено за мама. И, нали, случай, в някакъв момент мама дава команда то да се пусне и то си се пуска, а пък тя излита да ловува. Нали? Все пак трябва да има някакъв момент, в който нея няма, то остава.
И така, и бебето остава в яслите или в детската градина и чака да дойде времето, в което мама ще се върне. И така са всичките бебета. Те чакат и някои майки започват да се връщат, други, нали, някои тръгват, други се връщат, а пък на нашето бебе мама не се връща. То започва да изпитва много силен глад. Вика мама, мама не идва. Глада става все по-голям, то вика все по-силно. Мама продължава да не идва. То решава да се отдалечи малко и излиза на ръба на колонията, защото мама може би там ще го чуе по-лесно и по-добре и ще си дойде и ще го нахрани. Продължава да вика, но мама не идва. И то продължава да се отдалечава, за да може мама някак си да го види, а мама не идва. Това горе-долу е времето, в което хората започват да ги намират. Но все пак майките се връщат, може да се върнат след ден, два, три. Има ли шанс бебето тогава майката да го поеме, всичко да е наред? Значи по принцип, когато го зависи. Значи този процес, който е описан, зависи от възрастта на бебето, зависи от състоянието му, зависи от много неща. Когато го намериме, значи бебето може да е гладувало вече от твърде много време. Може реално дори по-голямата част от живота му да е минала в глад. И вече организмът му да е в абсолютно критично състояние, така че не е ясно дали може да бъде възстановен дори от нас. И по това време горе-долу хората започват да ги намират бебетата. Така че ако бебето е в много критично състояние и от някъде мама се появи и си го вземе, въобще не е сигурно, дори да предположим, че мама има мляко все още, че може да му помогне. Значи, знаеме, че майчиното мляко, майчината грижа, прегръдката са абсолютно незаменими, но понякога си трябва болнична помощ. Мама може всичко да направи, но понякога трябва пирогов. Всъщност, кога може да преценим едно бебе дали е за да отглеждане и лечение? Примерно, ако намерим, нали, има видими рани, нали, това е ясно. А друго какво? Да, сега ще споделя. Да си караме по както му трябва. Значи, разбира се, как се преценява, когато има видими, нали, наранявания, някакви деформации, лошо общо състояние, когато прецениме, че не прецениме, знаем със сигурност, нали, че къщата, в която се намира, е унищожена или по някакъв начин е компрометирана, или когато знаем, че има непосредствена опасност за нея, и когато прецениме, че че то е осиротяло, но общо взето човека, който е намерил прилепа, може да прецени само тези видимите неща. Ако има някаква видима рана, защото не всички рани могат да бъдат видяни, прилепа е едно доста неясно същество, кое къде му е, какво му е, особено по крилата, и като ги свие, почти невъзможно е, с тях прикрива и част от тялото си, така или иначе. Така че ако има някаква видима рана или е в кръв, тогава човек може да прецени и сам. Всичко друго ще го види само човек с опит. И за това винаги са необходими снимки, видео и така нататък, подробен разказ на обстоятелствата, защото обикновено хората смятат, че са видяли едно нещо, а то всъщност е друго. Така че тези неща са задължителни. Добре, а как тогава може да се приеме, че едно бебе наистина осиротяло? Значи, не се счита за осиротяло, как да го кажем, не се счита за осиротяло, само когато е в добро общо състояние и шкембето му е пълно с мляко. Тоест, тогава можем да предположим, че току-що е паднало от мама.
Иначе, допълнение можем да кажем, че освен, Вяра, нали, извинявай, понеже казваш, нали, за коренчето с мляко, не съм сигурна дали сме го говорили това, но при бебетата много им е тънка кожата и прозрачна и се вижда в него количеството храна и млякото стои като петънце бяло. ами при малките бебета, да. Да, при малките бебета, тези, които нямат козинка. При тези, които нямат козина, те доста бързо почва да им расте козината, така че там също трябва човек, който разбира, да успее да прецени дали шкембето е пълно или не е пълно. Аз се извинявам за прекъсването. Най-добре все пак да изпратим снимка или ако са наши приятели, аз понеже така съм се записала за координатор за Бургас, така ли снимките по някакъв начин да стигнат до вас, да може да прецените какво да го правим. Аз не съм сигурна, че те чух добре. Мисля, не знам дали ми Да, работят винаги. слушалките. Да, чу Да се. изпратим снимки, така че да може да се прецени правилно състоянието. Идеята е пък да не се взимат животинки, нали сега напоследък всеки иска да помага, понякога е много вредят, малки чухалчета, малки щъркелчета и се разнасят, а пък понякога просто по-добре да не ги мърдаш от мястото им. Тук как стоят нещата? Ние още в самото начало започнахме с това, че винаги преценката трябва да се направи от рехабилитатор. И нещата, които говорим в момента за тези преценки, нали, имаме подразбиране тази преценка да бъде направена от рехабилитатор. Затова и казваме снимки, клипове, всичко, което е нужно като съдействие от страна на намерилия, е много, много важно. Точно да, винаги знаете, всеки път ние по 10 пъти казваме, ако стане нещо, обадете се, за да прецениме ситуацията, защото не всички прилепи имат нужда от помощ, но и не всички прилепи нямат нужда от помощ. Тоест нито едното, нито другото зависи от ситуацията, зависи от много неща. А ние сега си говорим за генезиса на решенията въобще, за да може вие да имате това знание, за да можем заедно да дадем отпор на това схващане, че мама ще дойде и ще си го вземе. Така че ние продължаваме нататъка. Казахме, че осиротяло едно бебе може да се счита, да не се счита за осиротяло само когато е в добро общо състояние и когато шкембето е пълно. Нали, отделно, ако не е ясно откъде или пък е твърде голямата, колонията също действаме, сякаш е осиротяло, но за това нещо ще говорим малко по-нататъка. А сега ще видим. Как да разберем, как да преценим, че няма майка? Да, значи ако то е слабо, ако е клющавичко, ако е дехидратирано, човек може да види това в длъбнатините между плешките. Нали, ако е голо бебе, всеки може да прецени това. Ако вече обаче с козина, по-скоро трябва рехабилитатор за тази преценка. Задължително за преценката, тук викам високо, подчертавам дебело и всичко останало, за преценката не използваме добронамерени коментари и постове в социалните мрежи, нито на естествени, нито на изкуствени интелекти. Нали, обаждаме се, за да можем да преценим заедно ситуацията. Това е абсолютно важно. Защо е толкова важно да гледаме плешките? Защо се гледат точно там? Защото това показва, че тялото гладува. Нали, ето, виждате на снимките как изглежда това. Важи и за възрастните, за бебетата също, при възрастните означава много неща, при бебетата задължително означава, че източника на храна го няма мама. Тоест, то е осиротяло и това е абсолютният показател, че бебето е без майка си. Добре, може ли да изговорим какви биха били причините майката да я няма? Нали, за да възпираме точно такива пориви на хората, че могат да го върнат и така нататък. В смисъл да изборим някакви опции, в които да се види, че всъщност не са толкова прости нещата. Значи, мама може да я няма. Тоест, мама може да е мъртва, може да е загинала,
може да е попаднала в човешка сграда и да не е могла да намери изход навънка. При причини може да има всякакви, може да влезе през прозореца, през вентилацията, през какво ли не, да не може да си намери пътя обратно и това е достатъчно, нали, за да бъде проблем за бебето. Може да е хванато или е просто наранено от котка или от някакъв друг хищник. Въобще никой не обещава, че за всяко намерено бебе там някъде майка му все още я има и тя е добре и ей сега ще дойде. Всъщност това е най-важното нещо. Ние няма да го предположим това нещо и затова търсиме начин да разбереме дали мама я има и дали ще може да дойде. Сега, нека кажа още нещо. Да добавя към това. Дори и майка му да се появи по-късно, вече може да е фатално за него. Тоест, те имат определен режим на хранене и съответно едно забавяне просто ще бъде фатално за бебето. След Да. определено време просто няма смисъл. Дори да се върне мама, вече ще е късно. Затова, види ли се, че е лошо състоянието, по най-бързия начин трябва да стига Да. до рехабилитатор. Много благодаря за всичките уточнения и ние сега ще, надявам се, пак ще шерна това с плешките, да видите осиротело бебе как изглежда и как изглежда бебе в добро състояние. Нали? Има разлика. Тези бебета моментално си ги взимаме, а за тези бебета можем и да поразмислиме малко. Принцип, същия като при хората, нали? По-кръщави, по-изнемощели изглежда. Прощавай, не те чувам. Същия е принципа като при хората, нали? По-кръщави са, по-изнемощели изглеждат. Нали? Поне по това може да отсъдиме на момент. Да, когато е голо бебето, всеки може да прецени. Когато не е голо бебето, абсолютно гарантирам, че 99,9% от хората няма да разберат. Защото там има една пухкава козина при бебето, една коприна, едно пухче разкошно, при възрастните също имат. Значи обема им става, нали, 2 пъти, да не се изхвърлям, това извън протокола, може би не е вярно, но просто заради козината те изглеждат дебели, а всъщност отдолу са никой. Нали, абсолютно кожа и кости, така че е хубаво, нали, при малките може да, нали, голите бебета може да са получени, но при останалите не. Сега минаваме натам, казахме за млякото в коремчето. Ако няма мляко, това е еднозначно. Нали, Тук да питам нещо. Добре, ако не е толкова лесно да падне бебе от мама и трябва да стане вече много гладно, за да тръгне до ръба на колонията, как е възможно изобщо да се намери бебе с мляко, с много мляко в коремчето? Не разбрах много добре въпрос, сега ще го повторя и ще ми кажеш дали е добре. След като, нали, описахме процеса, по който може да излезе едно бебе извън колонията и мама го няма и ти питаш добре при това положение, как е възможно да има, нали, да му бъде пълно коремче. Казахме в началото, че прилеп не пада просто така, но не е невъзможно да падне. Тоест, възможно е да се, нали, нещо да стане и да падне бебето. Възможни са някакви други неща. Нали. Нямам представа, не е невъзможно здраво бебе съвсем такова да се озове изведнъж паднало надолу. Няма да е тръгнало просто така и да се отдалечило само, защото е в добро състояние. Отдалечаването в бебешка възраст се случва поради тези причини, които говорихме по-горе. Но поради някакъв инцидент там, сблъскали са се многото бебета или възрастните, единия натиснал, другия, не знам какво, то се изпуснало и паднало. В тая връзка има нали, на Battle Road Sanctuary, едното е в изобретение, но въведение не е ново, което се нарича Podcatcher, което под къщички на прилепи, под места, на които се знае, се слага мрежа, която е завита, за да може, ако падне бебето, просто да се изкачи, ако, нали, всичко му е наред. Така че не е невъзможно да падне, но е много по-малко вероятно, отколкото да продължи да си седи горе. Нали, една голяма колония, в която всички се настъпват по носовете, са възможни всякакви работи. Да продължаваме нататъка.
Нали, за млякото в коремчето, нали, казахме си, ако няма мляко, това е напълно еднозначно, че то гладува. Тоест, каквото е имало, то вече го е обработило. Но има един случай, сега ще го шерна. Ако има мляко, нали, както ще ви покажа тук къде, ако има мляко, но то е кльощаво, това означава, че или мама я няма и то някак си успява да си открадне от другите майки в детската градина, по-маничко, или че по някаква причина на мама млякото вече спира, не е достатъчно, или има някаква причина, поради която тя не го дохранва. И ето това е нещо, в което как изглежда това. Всъщност виждате долу това е едно и също бебе по едно и също време. Долу в дясно е снимката на същото бебе, което е рехидратирано и там със стрелката има малко мляко, което е първоначалното малко количество мляко, което се дава. Изглежда много различно от това в ляво. Но всъщност едно и също бебе, без да му се е променил статуса. Просто е мъничко рехидратирано е и мъничко нахраненко. Това е разликата, иначе виждате вдъбнатината между плешките и така нататък. Затова казваме, нали, хубаво е човек да се обади, за да се прецени ситуацията. Така, сега ще преминаваме нататък. Значи, говорихме си за вариантите, какво се прави, когато се намери бебе. До сега говорихме за това кога и как е осиротяло. Сега ще видим за начините, какво се прави, за да може мама да си го вземе. Само да си подготвя презентацията, извинявайте. Така. Кога се прави опит да се върне на мама? Извинявайте. Значи, ако имаме едно бебе, което е дебелинко, здравинко, нали, шкембака е пълен и е все още в първите си дни, него можем да го броим за кандидат да се върне на мама. За да го направим това обаче, трябва да имаме един изключителен вид човек. Значи, това трябва да е човек, който напълно разбира, че трябва да изпълни указанията точно, да не си въвежда негови неща, да бъде стриктен и бърз. Че трябва да изработи някакви неща, с които да подпомогне връщането, или ако той самия не може, да намери кой да го направи. Освен това, трябва да отдели колкото време е нужно, без никакви уговорки. Времето, което е нужно, може да бъдат 3 часа, могат да бъдат 8 часа, колкото. За съжаление, за огромно съжаление, това е точката, в която шанса на бебето се чупи. Опита показва, че такива хора практически няма. Или ако има, то са някакво, нали, потвърждение на правилото, т.е. изключение. Обикновено се оказва, нали, след като са говорени, убеждавали сме се, уверявали сме се, да, ще направя всичко и така. Значи, вече ме познавате достатъчно, знаете, че съм ужасно досадно подробна, аз съм обяснила хубаво какво трябва и как трябва и по кое време трябва. Изведнъж се оказва обаче, че те имат уговорка, имат някакъв ангажимент, че са всъщност на работа или ще идват гости, или имат някакво мероприятие, или започват да лъжат и да правят неща, които нали, неправилно да направят или да си измислят някакви тяхни си работи. И това всъщност е едно от най-трудните неща. Няма ли тези хора почти? Аз като един отявлен оптимист обаче си мисля, че не може да няма, съвсем да няма. Някой има готов да направи всичко това. Да разкажем какво би представлявало връщането. Ако все пак го намерим, той е човек еднорог. Да. Ако ни се Има падне, такива то хора. няма да го търсим, ама ако ни се падне. Има, нали? И такива аз така хора. мисля, да. Познаваме ги и петимата. Така, да.
Да, аз казах, че ако има той потвърждение на правилото, какво е нужно? Секундичка. Само да видя дали си улучих слайда. Така, за да се върне, какво представлява връщането на мама, което пита Коки. За да се върне мама, първо бебето трябва да се държи на топло до момента, в който трябва да бъде върнато. Тоест, ако не бъде намерено сутринта, до вечерта някой трябва да го топли по подходящ начин. Трябва да се избере правилно мястото, т.е. трябва много внимателно заедно да прецениме, да се гледа и така нататък. И трябва да се подсигурят ето тези следните неща. Т.е. мамата трябва да може да намери бебето, след като нейният човека позрач го е поставил там, където мама може да го намери. Трябва да може да кацне там, където сме го поставили бебето и да може да излети. Това са две различни неща. Бебето трябва да бъде на топло и докато чака мама. Освен това трябва да бъде обезопасено от падане, от изпълзяване и отиване на някъде. Тук ми е изпаднала едната точка, най-вероятно. Трябва да бъде обезопасено и от към хищници, естествено. Това е супер важно. И така, значи, какво става? Предполагаме, че позрач, сега нямам подходящо друго за друг слайд, така че продължаваме така. Значи, позрач, нашият еднорог, поставя джаджата за връщане на бебета, на майките, на мястото, което сме избрали. Самия той застава някъде наоколо, така че да не смущава много майката, евентуално, но не бива и да се изоставя бебето на произвола, т.е. той трябва да наблюдава през цялото време. И започва да чака. Не прави други неща. Той е там, за да чака бебето, дали мама ще дойде да си го вземе и да се намеси, ако нещо не става както трябва. Т.е. той трябва да там, за да наблюдава бебето. Това му е работата в момента. Ако му е скучно, да вземе мерки, нещо да си слуша или каквото и да било, но продължава да наблюдава. Значи, бебето трябва да вика майка си, така че трябва да сме направили нещата по начин, по който това да се случва. Тоест, хем да не е застрашено, хем пък да не се крие оплашеничко и да се притеснява. Ако майката дойде и успее да отлети с него, супер, празнуваме. Ако обаче мине час-два и мама не дойде, трябва да прибереме бебето и да действаме според ситуацията. Ако там, където се прави това нещо, няма кой да се погрижи за това бебе, освен да се топли, то трябва и да се храни. И тук предполагаме, че вече е втория му ден без храна. Тоест той е паднал, сутринта е намерено в добро състояние, до вечерта вече коремчето е празно отдавна и то вече гладува. Когато ние вече се опитваме да го върнем на мама. Ако ще го оставим още един ден, за следващия път, следващата вечер да се тества и няма кой на място адекватно да се погрижи за него, вече правиме, поставяме бебето в ненужен риск. Така че, ако няма кой на място да го поддържа в добро състояние, моментално го транспортираме до рехабилитатор. Ако има кой да се погрижи адекватно, не просто желаещ, може да се направи втори опит. Сега, по-наблюдателните от вас може би забелязаха, че в едно от условията беше бебето, което е кандидат за връщане на мама, да бъде достатъчно малко. И сега ще върна пак този слайд, който беше преди малко с изпадналата точка. Това също е бебе. И може да видите колко е огромно. Мама не може да лети с него. Тоест, мама може да опита да отлети, но ще падне. И след като падне на земята, тя не може да излети от земя, но не може да се вдигне с него. Така че мама може да скочи с него
и да опита да отлети, но това не е успешно нали, връщане на бебето на майката. Така че, когато говорим за тези неща, говорим за изключително дребни бебета, нали, с уговорката, че всички вие знаете, че нали, бебетата прилепи се раждат доста големички. И така, продължаваме нататък. Имате ли случаи така да са взимани от майките ми, да са отлетели? Моля? Имате ли такива случаи успешни да са ги взимали и да са отлетели с майките си? Имаме много провалени заради хората случаи. В смисъл идват майките, но човека... Заради липсата на еднорози. Не знам дали е щяла да дойде майката, но липсата на еднорози проваля тотално всички опити да се случи това нещо. А той вие няма как да го върнете, защото... Да, не. То, нали, всъщност, какъв е правилният подход? Да го сложим, нали, ако изобщо, по-скоро ще организирам транспортиране, честно казвам, но да кажем, че в добро състояние и е намерено над вечер, мога да изчакам час-два, то трябва да е там близо, където е намерено, ли? Как? На по-височко? Те котките си ходят навсякъде, други птици, в смисъл така ли, разни птички, гларус имаме тук в Бургас. Така, нали? Да, нали говорихме, значи трябва да го едно от нещата е да го обезопасим. Да, окей, въпросът е близо където е намерено ли? В смисъл, тя как ще дойде? Къде ще го намери това бебе? При всички положения трябва да е наблизо, където е намерено. Ако знаем къде е колонията, е малко по-различно. Няма никакъв смисъл да го носиме далече и да се надяваме мама да... Да, тя няма как. Да, ако не знаем, то просто по-скоро при вас за да отглеждане. Да, защото шанса е, не знам, минимален. Тия гларости при нас летят и вечерно време. Да. Може да е обсъждано вече, обаче те познават ли си ги индивидуално? Децата, бебетата познават ли майките? Познават си ги. Една мама може да си разпознае бебето сред хиляди. Няма проблем. И бебето ще си разпознае майката. Не е проблема в това, че не го разпознава. Добре. Може да си го вика, хайде, време е за вечеря, и то да си отговори. Да каже, още 5 минути. По-скоро обратното, гладен съм и то вика още Гладен съм. 5 минути. Добре, продължаваме нататък, защото има, значи, освен да се върне на мама да дойде да си го вземе, бебето може да се върне и в колонията. Така. Кога връщаме едно бебе в колонията? Значи, когато е в добро състояние общо. Тоест, той е дебеличко, здравичко, нали, помните снимките как изглеждат, без някакви наранявания, коремчето има млекце, т.е. яло е, т.е. току-що е паднало, нещо там е станало, току-що мама е някъде горе, бебето си е съвсем добре. Но, освен това, ние трябва да знаем точно откъде е паднало. Тоест, ние имаме едно място на нашата къща, една, нали, колония, която знаем откъде влизате и откъде излизате. И сме сигурни, че бебето е паднало оттам. И тази колония не трябва да бъде огромна. Тогава вече можем да го върнем обратно в колонията. Как се връща, ще го поговорим след малко. Сега само, понеже повечето хора, с които съм говорила, имат неразбиране защо да не е огромна колонията. По принцип, да, у нас повечето градски майчини колонии не са чак такива големи, но има места, където има огромно количество майки и бебета на голяма площ. Значи, може да си представим най-голямата градска колония в Остин, на Конгрес Авеню Бридж, примерно се казваше. Там има годишно над 700 000 бебета. Значи, представете се в този мегаполис, какъв е шанса мама да попадне на сгушилото се умиращо нейно детенце, което ние сме върнали някъде в тази огромна колония. Тя по принцип би могла да го разпознае, нали, това, което Яна попита. Тя ще го разпознае, но трябва да попадне на него. Нали, в този кълъбълък вероятността е много малка.
Така Ама че, то не вика ли, нали? Точно сред хилядите други може да му различи гласа, колкото и да голяма клонност. ама 700 хиляди бебета на каква площ са и какъв е шанса мама да мине точно там, за да го чуе? В целия кълъбълък. Затова Окей. ако попадне на него, затова се казва, че ако не е голяма колонията, ако е малка и знаем къде е, може да се върне в колонията. Иначе няма никакъв смисъл да го слагаш Тоест, някакъв. разпознаването си има някакви граници, така бих казала аз. Всички На колонията. всички сетива имат някакви граници, да. Така че, нали, как го връщаме? Ами, поставяме го по сигурен начин на място, в което се уверяваме, че то ще пропълзи вътре в колонията, т.е. на входа буквално. Нали, не винаги можем да го сложим вътре в самата дупка, но поне да е на входа, за да сме сигурни, че то ще пропълзи. Но преди това много е важно да го маркираме с някаква, нали, безвредни боички, ние маркираме с такива и тука. И следващите дни проверяваме мястото. Ако го намерим отново, това означава, че нещата, нали, не са на добре и го транспортираме за лечение и за отглеждане. Както виждате, до тук всичко е изговорено. Не може никакъв общ съвет да се даде, нито да го оставите намереното бебе, че мама ще дойде да си го вземе, нито взимайте, мама няма да дойде да си го вземе, така че сложно е и трябва наистина да се действа, да се звъни и да се обсъжда ситуацията, за да се предприеме възможно най-бързо и правилно решение. Да. Значи, честно казано, след много години четене и проверяване на случаи на връщане на бебета на майките ми, значи аз съм проклетийка. Ни се вода, ни се карам в повечето случаи. Трябва ми повече от нечия твърдение, че нещо се е случило. Та уверявам ви, че успехът, в кавички, на повечето от тези случаи, за които се говори по нета, е плод на пожелателно мислене. Значи има неща от сорта на аз го оставих и после го нямаше, мама си го е взела. Кой ти каза, че е така? Или оставих го, пък на сутринта имаше глано, значи, бебето го нямаше, ура, мама си го е взела. Има глано, това не означава, че мама си го е взела. Въобще не е факт. Може да е паднало, може да е пропълзяло някъде, може и хищник да го отнесъл. Възможни са всякакви неща. Тоест това, че някой е казал или че имало бебе, после нямало бебе, не е нали, абсолютно сигурното доказателство. Нещата по принцип още повече се усложняват, когато се включи какво представлява едно устройство за връщане на бебета на майките им. Защото това е, нали, ние не можем просто така да го подхвърлиме и имаме определени устройства, с които тези неща да се извършват. Ние какво казахме, че едно от нещата трябва да бъде, че мама трябва да може да го намери. Нали така до сега това разказвахме и също... Да. Тоест трябва да бъде сложено на някакво място. Нали, това, което говорихме, ако е в съседния квартал, шанса мама да дойде е малък. Тоест трябва да сме сигурни, че мама може да го намери. Тоест тя, нали, влиза в обхвата на нейните сетива. Нали, ако ще използваме разговора с Яна преди малко. Това означава да може да го намери, да й дадем шанс да го види. И освен това трябва да може, нали, да си го вземе, освен да го алокира, или алокира ли, как е точно правилната дума, но освен да го намери, трябва да може и да си го вземе от мястото. Говорихме, нали, преди малко, че нали, трябва да отговаря на различни условия, да може да кацне при него и да може да тръгне. Това са две, нали, различни неща. Ако си представиме прилепа, значи тя трябва да може да кацне, да се задържи, т.е. трябва да бъде повърхност, която не е гладка. Т.е. тя трябва да има достатъчно място, за да се приземи и сигурно да стигне до него. За да може да излети, и трябва различно нещо. Тоест, нали,
то вече е там, тя се държи, взела го, то се е закачило и сега тя трябва да може значи прилепите излитат или от земя, или скачат, гмуркат се във въздуха и се вдигат. Мама не можем да очакваме, че от земя ще излети с него лесно, освен ако не е много новородено. Така че говориме за... Нали, целта ни не е да я затрудняваме, т.е. приготвяме нещо, в което мама да може да отлети, т.е. тя трябва да може да се гмурне във въздуха, да има достатъчно височина, да може да се гмурне и да полети с него. Тоест, тя трябва да Няма е няма висока. препятствия пред нея и такива неща. Добре, в същото време бебето трябва да е на топло, защото ако го оставим, особено при вечер, нали, падат температурите, със сигурност. Тоест на фона на това, че трябва да е високо, че трябва да може, нали, да си го намери и да може да касне и да излети, съответно трябва да има и нещо, което да го топли. Да. То всъщност, нали, голите бебета трябва да се топлят и през деня, независимо колко е топло, нали. Това е нещо, което и на страницата на дивите животни Да. доста писане по този въпрос. Хората викат: "Ма то е топло сега." Не, те не имат нужда от допълнително затопляне. В случая също трябва да го пазят Да, всяко бебе, май. на Това е самата... във връзка с невъзможността им да регулират температурата. Да. Лесно. И всъщност устройството за връщане на бебета на майките трябва да бъде снабдено с източник на топлина, който да го поддържа топличко, докато тя дойде да си го вземе и да си го топли тя. Да. И като допълнение трябва да бъде и освен всичките тези неща и по някакъв начин обезопасено нещо. Да, от много неща. Значи първо то трябва да бъде защото, нали, казахме си, прилепите не падат тук така, но се случва, нали, да се изплъзне. Освен това може по някакъв начин да не е, нали, или не толкова даже да е преценено грешно, а бебето може да има някакъв проблем, нещо нали, което е невидимо, може да се изпусне и да падне, т.е. трябва да бъде обезопасено срещу падане, т.е. то трябва да остане в устройството, което ние сме подготвили. Трябва да бъде обезопасено и да не изпълзи, защото ако изпълзи, нали, ще си кажем: "Браво, ние го сложихме, върнахме се, няма го, значи мама си го е взела." Да, общо взето то ще си тръгне. Трябва да го обезопасиме и срещу хищници също така. Нали, това са трите неща, по които трябва да ги обезопасиме. Освен това, за да бъде още по-сложно, нали, в съвсем допълнение, значи хем трябва да му бъде безопасно, хем то да продължи да вика. Мама, нали, за да може тя да има шанс да го чуе. Което не винаги е налице, когато то е уплашено и има къде да се скрие на топло. Тоест, ние сме му предложили място, на което да му е топло. То е в момента, в който сме го сложили, там е шашнато и нали, то може да се скрие и да не вика. Нали? Тук разчитаме много, че като се разлетят прилепите, то ще започне да крещи, защото е гладно и мама го няма. Но така или иначе са множество фактори, които трябва да ги съобразиме. И така, сега какво реално представляват тези устройства? Айде най-сетне, нали, си говорим за това как се връщат реално бебета на майките им. Те реално могат да се изработват и се изработват с подръчни материали. Никъде няма производствено нали, готови купешки нали, такива устройства. Ще разгледаме няколко примера. Връщачки на бебета на прилепи. От Алиекспрес. Връщачки на бебета на прилепи. От Алиекспрес. Човек ще гаря. Няма. Аз не съм проверявала, но може и да има, що не. Всичко е възможно там, да. Сега ще разгледаме няколко примера, само няколко. Нали, ще разгледаме най-разпространения, на може би най-успешните места. И ще ги коментираме всичките, защото нали, сега ние се учиме как се взимат решенията. Ето една от най-разпространените връщачки на бебета. Какво представлява това? Значи това са два примера, които са по един и същи модел. И
това са, значи имате снимката по средата, в горната част, аз не знам дали тук имам някакъв, само секунда, може би ще мога да го покажа. Ето тука, вижда ли се? Вижда се. Да. Виждате как е подутичко. Там отдолу има бутилка. Нали, има източник на топлина. Това е кърпа, която е сложена върху капак на кутия, картонена, и отстрани има хванати, това е изолация за водопроводни тръби. Само да махна тия... Тоест кърпата е прещипана с тези тръби ли? По ръбовете? Да, кърпата е, за да може мама и бебето да седи там закачено и мама да кацне и да може да седи там преди да отлети. И това е нещото, което то се инсталира. В единия случай е върху стълба, в другия случай имаме някакво друго устройство, но така или иначе е нещо, което се слага на някаква височина, което в случая за дребните прилепета, тази височина е окей, за да може тя да се гамурне и да излети по-едър вид, най-вероятно ще трябва на доста по-високо да се качи, за да може тя с бебето да се гамурне и да излети. В случая мисля, че Маги питаше как е закрепена кърпата и ставаше въпрос за изолациите, дали с тях е прищипана самата кърпа, но предполагам, че изолациите са върху кърпата и са хванати с свински опашки, доколкото мога аз да видя от тук. И това общо взето май прилича на хранилка. То няма къде да се скрие бебето, значи хранилка за някакви хищници. Не знам. Да. И сега нещото е, идеята е да се сложи това, да поздраджа, да се отиде, да се изчака. Много интересни наблюдения има на хората, които ги правят. Тук има едно нещо, което аз съм го оставила, не го разбирам със сигурност все още, защо насоките им са да не се поставят точно под място, на което е колонията. Не мога да кажа. Такива насоки имат там. Сега, общо взето, значи виждате в дясно, това са идентични установки, които са препоръчани от една обща централа, така да кажем, в Обединеното кралство. Не е ли за да не предизвикват хищници да намерят колонията, ако не намери майката бебето? Да предизвикват хищници да намерят колонията? Да, за да това да не трябва да се слага надолу под колонията. За да намерят колонията едва ли, защото хищниците, които могат да се възползват от това, че някъде има колония, те прекрасно знаят, че имат, като котките, например, са едни такива хищници, които разбират къде са колонията и си ги ловуват на влизане и излизане. В дясно може да видите това нещо цялото. Те казват, че е имало доста интерес от страна на прилитащи прилепи, но така или иначе мама не е дошла да си го вземе и че е било много интересно да се наблюдава цялата тази работа. Сега те казват, че още няколко дена, ако е можело вечери, да се опитва, най-вероятно е щяло да се случи, но пък за нещастие времето не е било добро тогава и не могли. Това са два проблема. Едното е това, което говорихме. Значи, за да има опит още веднъж, то трябва да има човек, който добре да се погрижи. Тези съвети са в Обединеното кралство, където прескачат се bad carers, т.е. има адекватни хора на много места, които могат да окажат помощ. Така че това не бива да се забравя, когато се говори за местни условията в България. И другото нещо е, че никой не гарантира на другия ден времето да става за връщане на бебета. Вляво имаме пак нещо такова, в което хората споделят също някакви неща. Че в началото, като излети колонията, не е никакъв интерес към бебето, ама след някакво време започват да идват да разглеждат и така. И в крайна сметка може да се надяваме, че ще го вземе. И тук също казват, че понякога доста честичко се случва на втория или дори на третия ден да го взимат.
Тоест, когато нямаш хора, които адекватно да се погрижат на място, значи първо адекватно да направят установката, да вложат времето си и всичко останало. И ако няма хора, които да могат да поддържат бебето в добро състояние за втори, за трети опит, просто въобще не седи въпроса за връщане на мама. И така, сега това е много хубаво и вие още в началото, аз съм много щастлива с реакциите, вие още в началото го казахте, това е хранилка. В смисъл, аз включително, понеже аз винаги съм си го мислила това нещо, но викам, днес ще се излагам пред много хора и попитах Любомила изрично и тя потвърди, нали, тук сервираме едни бебета на едни сови, нали, примерно. Не само сови, и всякакъв друг хищник би могъл да се поискатери малко. Ако седим до тях да ги пазим, то такава е според мен идеята, нали? Седиш половин-един час. Ти можеш ли си го представиш как седиш срещу това нещо и совата, която ти няма да я чуеш, че идва, ти няма да видиш, Да, и това го има. какво ще направиш? А има ли друго? Ти в случая го пазиш и от майка му, защото нея ще е страх. Да. Не, то изобщо, нали, за Бургас, аз съм го отписала, отчислила, описвам. Това за Бургас няма как да стане по никакъв начин. Пак да кажа, тук си имаме гларус. Не знам колко сови си имаме, ама си имаме гларуси. И котките ви, те айде от котката, нали, ще видиш котката, ще я изпъдиш, аз от тази гледна точка, ма да, от другите тя ще тича просто няма как. Така, това са, всичкото са неща, които трябва да се съобразят. Няма как да пришием едни правила от някъде в нашите условия. Освен това, тук говорихме на какви условия горе-долу трябва да отговаря едно такова нещо. И в ляво даже го казват, нали, че е направено така, че да се предотврати бебето да пропълзи. Обаче, хора, не знам дали го виждате, тук бебето ще пропълзи съвсем спокойно. И тук ще пропълзи, и тук ще пропълзи, най-вероятно и тук. А освен това, нека да ви кажем, от личен опит, бебетата чудесно ще се покатерят по тръбите за изолация. Не тръбите за изолация, изолацията за водопроводни тръби, тя е достатъчно такава, за да могат да ходят по нея. Не е достатъчно гладка. Така че от това нещо... Достатъчно пореста, тя е идеална за катерене. Не съвсем, защото не е т.е. порите могат За техните крачета е идеално. Да, но това, по мое мнение, не може да спре бебето да излезе. Така че имаме, нали, това е основното нещо, което ние нямаме тук. Нямаме предпазване от хищници. Може би условията в UK са различни, отколкото тук. Нали, нямаме предпазване от... отпадане се получава, защото отдолу има къде да се задържат и наклона е такъв, че да няма, но няма предпазване от това да излезе настрани. Сега, понеже имаше въпрос, има ли въобще такива случаи на успешни връщания, ще дадем няколко клипчета. Айде. Това после ще го видим. Имам такова, извинявайте, също се опитам да го разкажа. Айде. Простете, трябва да се върна в Zoom, вероятно, за да мога да махна подчертаването после, друг път. Добре. Значи толкова... ето го, отишло е тук. Сега ще ги махна подчертаването. Може би, да. Да. Що ми го дава този слайд сега ще го кажем. Значи това е на темата защо трябва да има човек на място, който да може да се погрижи адекватно, а не може просто някой там, нали, да го нахрани. Това е на едни изключително добри рехабилитатори в Пенсилвания, техен пост, в което се казва, че един нормален рехабилитатор
никога няма да каже на човека, който е намерил прилепа, да го нали, рехидратира или пък да го нахрани или нещо такова. Нищо различно от това да го затопли няма да му каже. Не защото рехабилитаторите не им пука, а точно защото много им пука на това животните да бъдат в добро състояние. И тук имаме две бебета, които са на почти една и съща възраст. Престояли са сами, нали, такива загубени, в момента ми се губи думата, която мога да използвам, но така или иначе са престояли сами без майка си еднакво време горе-долу. Разликата между двете е, че едното е хранено с адекватна млечна формула и рехидратирано по адекватен начин, а другото не. И съответно едното има шанс, другото не е имало никакъв шанс да оцелее. Това е разликата между това да се погрижи някой, който знае и някой, който има добро желание и в голяма степен доза егоизъм, защото кой аз ли не мога, аз съм отгледал наши колко котки. И така, затова никакви компромиси не се правят, когато на място няма човек, който адекватно и истински може да се погрижи. Кара ви гледат обикновено тези хора? Моля? Кара ви гледат обикновено тези хора? Поне 400. Да, разбрахте, да. Така, минаваме нататък. Сега ще разгледаме малко. Добре, ако да се транспортира до центъра, невъзможно или много трудно ли ще стане, ще се забави и ще стане вече късно, такава не може ли време да се каже там каква бебешка формула да се използва? Значи, това пак казвам, значи, за да може да се получи удачно, трябва да имаме комбинация между условия, правилно рехидратиране, което не е просто някой да набие една инжекция с някакви течности или да му даде да пие вода, или в много от случаите, които сме имали, да го пръска бебето или да го увие в мокра кърпа. И правилното мляко, дадено по правилният начин. И всяко едно от тези неща, ако бъде пренебрегнато, резултатът е много по-тежък, отколкото ако изчака няколко часа, докато стигне до адекватна помощ. Лекуваме после пневмонии, лекуваме метаболитни проблеми. Нали? Няма. Сега ще гледаме няколко три видеа, по-точно за това как се... Тук в случая ще съм изключила звука, защото няма смисъл да го пускам го. Тук са сложени две бебове. Не съм изключила. Не, вие не го чувате. Виждате как нали, има интерес от възрастните и накрая мама кацна. За другото бебе няма особен интерес. Проявяват го. И сега виждате как бебето ще си отиде под мама. След мъничко ще се закачи. Аз няма да го оставя цялото видео да го гледаме, защото е доста дълго. Просто да видите как ще си пропълзи и ще се закачи за мама. И когато е сигурна, ето го, хоп, обърна се и ще се мушна. И сега ще го такова малко. Някъде тук, примерно. И оп, мама си излетя. Нали, тук имаме нещата, за които говорихме. Нали, има недостатъците, че може да си пропълзи навсякъде. Ако дойде хищник, няма какво, ще скочиш срещу совата, след като тя вече е в съседния квартал. И нали, тук пак говорим за евентуалния размер на бебето, че трябва да се съобрази и да има как мама да си го отнесе, защото ако аз съм го виждала това нещо, ако майката падне на земята с него, а това се случва, когато бебето е голямо, не защото мама не иска да го вземе и не защото бебето не се седи на мама, а защото тя просто не може да лети с толкова голямо бебе.
И Те това следващото. защото се раждат по принцип много големи самите бебета и много бързо порастват. Да. Защото, значи тук пак нали, говорихме за това, че прилепите, не можем да говорим за 1400 вида общо, но като цяло прилепите се раждат много големи спрямо размера на майка си, да кажем 1/3 от размера на майка си. Това означава 60 кг жена да роди 20 кг бебе. Голямо. Нещо като третокласник, примерно. И много, не знам в днешните условия дали не е даже по-малък. Да. Загубих си думите, чакайте сега. И всъщност за много отрицателно време, значи то се ражда голямо и за отрицателно време става с размера на майка си. Аз сега ще се опитам да намеря този слайд да ви покажа как всъщност бебе, което е, ето го, секунда, ето го. Това си е бебешко бебе. Нали, той е далече от все още да се опитва да лети. Ако видите колко е огромно сравнено с майка си. Тук вече почти наполовина. Ами да, ако не и подминало. Значи с него тя няма да може да лети. Така че това е така. Връщаме се към следващото видео, само да отидем. Те са различен тип, просто затова 3 видеа съм избрала. Пак мисля, че да, няма звук, радвам се. Значи тук пак ще отлети майката с бебето. Тук имаме малко по-адекватно. Според мен, значи, това, което виждам, са бордовете отстрани на установката е малко по-добра и има тази козирка отгоре също дава някаква допълнителна, нали, защита на майката и това е малко по-добър вариант. Сега нали, тук няма какво толкова да го коментираме, защото сме го коментирали преди това. Сега ще ви пусна едно нещо, което няма да ми се смеете много. Значи това е на един от нашите случаи, когато сме се опитвали да се върне бебе на майка му. Значи имаме много малко време, в което трябва да обясним на човека какво как да направи. И аз от някакви подръчни материали с много древни неща се опитвах, защото говорейки само, нали, жената не можеше да придобия ясна представа. И аз съм записала някога си това видео с едни малко направени подръчни неща и ще го пусна с молба за вашето снизхождение, моля към него. Този път обаче ще бъде със звук, защото има Верче говори. Значи конструкцията приблизително нещо такова. Целта ѝ е следната. Значи бебето може да ходи тук да се държи на това нещо. Това е такова нещо грапавичко. Да може да се държи и да ходи нагоре-надолу, но да не излезе от цялата конструкция. Затова тук е гладко. Ето тук има, примерно съм си сложила тиксо. Не знам дали ще се речи. Е сложено тиксо, за да стане гладко. Защото има иначе неравности на самото кашонче, пък то прилеп се вика не случайно. Така че всичките други повърхности, включително и сега тук не знам дали ще успея да ги покажа. Да, както и да е. От тая вътрешната страна също е гладко. Гладко от всякъде, за да не може бебето да се покатери. Т.е. дори да се държи тук и да падне, единственият му начин да се качи обратно пак на това, а не да излезе навънка, за да не го загубиме. Трябва да бъде достатъчно широко, за да се престраши майката да кацне и освен това да може да отлети. Значи прилепа скача, гмурка се във въздуха и излита, т.е. трябва да има как да скочи от тук, т.е. моята конструкция не е много добра, въпреки че горе-долу става. Нали? Горе-долу трябва, всъщност е добре. Горе-долу ето така, защото ако е тук бебето и падне, да може да падне вътре, а пък майката да си скочи.
Това тук всъщност е все едно бутилка вода с увита в плат някакъв, бутилката с гореща вода, увита в плат, за да може бебето да влезе, но по никакъв начин да не може да се мушне между плата и самата бутилка, за да не се получи претопляне или евентуално изгаряне. Тоест това значи горе-долу височина около 6 см ще попречи на бебето със сигурност да излезе. Ако е високо 40-50 см и около 30 см широко, би трябвало да му се осигури достатъчна площ на майката да излети. И така, че би трябвало тук, нали, да се побере една бутилка от литър и половина, която да държи достатъчно дълго топло. И е достатъчно издадена, може би, за да може майката, нали, от 50 см примерно височина, се ще може да набере тук, за да може да си изскочи. Това е, ако има някакъв въпрос, ако съм пропуснала нещо, пиши. Сега тук правиме няколко, нали, уговорки. Това е правено по един, нали, конкретен случай, защото място, на което ще се поставя, не предполага това, но може да се пусне допълнително. Дай сега да си взема пак това, дето после ще се чудя как да го... Извинете. Така. Ето тук може да се пусне отпред, как се казва, като козирка надолу малко, за да бъде още по-сигурно срещу хищници. Тоест нали, да предпазим още малко. Без да пречи мама да скочи, но, нали, да предпазва допълнително. В случая нямаше нужда. Другото нещо, което, нали, това дето пише гладко, нали, то е задължително, за да може бебето да не излезе. Но имайте предвид, че трябва да съобразиме и къде слагаме, ако няма такава установка, нещо, трябва да бъде... Значи, ако примерно е в леген бебето сложено, шанса да излети мама отвътре, нали, по мое мнение, е почти никакъв. Тя не може да се изкатери по гладките стени не с бебето и сама не може, по стените на легена. Също важи за сакси, някакви, всякакви, пък да излети от земя, нали, да кажем, ако е в саксия, която е широка и нали, дълга такава, да може да излети с бебето оттам, пак е, нали, много малко вероятно, така че трябва да се покатери някой. Ако е в място, което е само гладки стени, без тя да може да скочи, няма, нали, никакъв шанс. А сега искам, значи, най-хубавото видео, според мен, е някога. Това е, може би, най-популярното видео на събиране на майка с бебе в интернет. На мен ми е чисто удоволствие. Аз ще го пусна със звук и после, нали, ще го коментираме, защото в него има точно всичките уния важни неща. В смисъл, това е правено от човек, който е изключително добър рехабилитатор, изключителен специалист, изключително отдадена. Тя никога няма да направи компромис. Това е най-важното нещо в цялото нещо, за което говорим. Никакви компромиси, ако искаме бебето да живее. Да, пускам го. Стига говори. Se lo filmas, cabrón. ¿Ya? Se salió. Yes. Има papír, има
Цици. Я. אני מחברת אותם כאילו אני יכולה לחבר אותו לבד, אנחנו פשוט בדרך כלל בודקים שיש חלב. יואו, זה מדהים. אתם רואים חלב? כן. רואים בו? כן. הוא תופס? איזה כיף! Значи, това нещо, което виждате, Нора е изключителна. Това са действия на професионалист. Тя е прегледала бебето, знае, че бебето е добре, знае какво да направи. Правим оговорката, че това са съвсем различни тип прилепи. Тя го държи през цялото време, за да може да го предизвика да вика майка си и колонията пристига наистина, но тя не го пусна, без да се увери, че майката може да си го има мляко и може да се погрижи за него. Този подход е подхода, който, нали, би трябвало да има всеки, който иска да се погрижи наистина, а не наполовина или дайте да направим нещо, да отбиеме номера. Надявам се, че до тук имаме... Само да се причинах на Нора пък. Мисля, че ако майката беше под колонос, 10 пъти да е охапала. Ти смяташ, че това не хапе ли? Охапала ли? Просто Нора е изключително добра. В смисъл, нали, това е... Да. Под колонос, ако го хване някой по този начин, може да му причини доста неприятности. Затова казах, правим оговорката, че това са различни видове прилепи. Говорим за подход. Говорим за липсата на компромиси. Ако искаме да свършим работа, трябва да я свършиме. Затова става въпрос. Така, по принцип за... Освен, че хапе, мислиш ли, че се опитвала да избяга прилепката, но само, в смисъл, само защото Нора държала здраво не е избягала? Или наистина искаше да си отиде при бебето и стоя в ръцете доброволно? Аз много трудно те разбирам какво казваш. Някой може ли да ми помогне? Чакай да се перефразирам. Дали е стояла майката доброволно в ръцете на Нора или се е опитвала да избяга? В никакъв случай, просто Нора знае какво да направи. Вижте, всъщност тя също се, нали, бори се доста време, докато успее да го направи, но го направи безопасно, смисъл. Нали, нито беше ухапана, нито нищо и успя. Не е седял доброволно. Никакъв шанс няма майка с бебе да се остави доброволно в човешки ръце, диво майка. Никакъв шанс. Така, сега ние малко нали, съвсем минахме нататъка, много пресрочихме времето и ще вървиме към приключване, понеже до тук всичко го разказвахме по някакъв много супер подробен начин, за да не приемате просто така на доверие това, което казваме, нали, думите ни, въпреки че, нали, аз съм ви казвала множество пъти, Кокин няма да се умори да ви повтаря едни неща, аз тези, нали, че доверието ви ни е безкрайно безценно. Но така или иначе въпросът беше да не приемате думите ни просто на доверие, поставени срещу други думи, които ще срещате. Но, нали, знаете, широк свят, голям интернет и така нататък, мнения всякакви, информация всякаква, експерти всякакви и така. Въпросът е, не твърдат се различни неща, въпросът е как да се ориентираме. Сега ще говоря си от моята си камбанария. Разбира се, човек може да разчита преди всичко на здравия си разум, въпреки че много хора смятат, че аз нямам такъв съвсем. Но, нали, едно от нещата, които можем да видим е кой твърди нещото, което нали, сме прочели. За много ще се изненадаме от резултатите. Значи можем да проверим кой колко прилепа реално излекувал. С колко бебета се е срещнал, колко е спасил, колко е отгледал, колко е освободил, колко животни е преценил, колко опит има реално.
За ужас, значи предполагам, че 90% от вас не могат да си го представят даже. Има организации по света, които евтаназират всеки прилеп, който получат, въпреки че се занимават с това. Има организации в големи спасителни центрове в Европа, които смятат, че нито едно бебе прилеп не може да бъде отгледано. Не да не може да не бива да бъде освободено, след като може да бъде отгледано. То не може да бъде отгледано успешно, да оцелее от бебешка възраст нататък. Така че трябва да гледаме хората, които дават съвети, какво реално имат зад гърба си. Нали, на какво реално могат да стъпят и сега. Ще разгледаме, последно, нали, ще ви помолиме за вашето търпение за това, за да видим какво реално казват експертите, което е, нали, най-важното нещо. И сега ще помоля ние всичките, нали, момичета заедно да прочетеме. Значи това е от книгата на Аманда Лолър. Аманда, ние сме говорили много. Това е основателя на Battle Sanctuary. Това е майката на рехабилитацията на прилепи, която от 40 почти близо отива години се занимава с това. И има почти 20 години опит с дива колония и наблюдението. Така че нека да прочетеме, моля ви, момичета, да прочетеме това, което Аманда казва. Сани, би ли почнала ти? Да, от кое да почна? След наблюдение. След наблюдение? Да. Ехо. Да. След наблюдение на хиляди новородени от вида татарида, не знам как се произнася, брасиленсис, майчина колония в продължение на над 2 десетилетия, авторът разработва следните насоки за определяне на това дали прилепче е сираче при видовете, които живеят в колонии в цепнатини. Първата точка е: здравите малки изглеждат закръглени, а зоната между раменете им е равна или съвсем леко плътнала. Това е изобразено на фигура 9.1а. Горе в дясно. Да, което трябва да е горе в дясно. Да продължавам ли нататък? Не, някой друг. Добре, ще се включа със следващото. Сирачетата, осиротелите малки, които вече са останали такива, постепенно се отдалечават от колонията. Първо се преместват по периферията на групата на колонията, а след това напълно се отделят от нея. Това се вижда на втората снимка, която е долу в дясно. И се вижда осиротяло прилепче от... как беше? Вида свободно опашат прилеп, нали така на български се казва този странен? На български не е така, няма... Давай. Не е ли така? Фрите от бат. Добре. Безплатни бухалки. Да, безплатни бухалки. И всъщност, да, вижда се, че се отдалечи от колонията. Хлътналата зона между раменете, което говорихме почти в самото начало, е признак за изтощение, въпреки че малкото е яло наскоро. Сега има една стрелка черна, не знам дали я виждате тук, както е прилепчето от дясната страна. Тоест, всъщност то е негово ляво от дясната страна на снимката, да. Да, виждаме я. Да. Там е всъщност стомаха му и се вижда, че... Млякото, което е в стомахчето. Да. Малко. Вижда се малко светличко, като беличко. Да, благодаря. Добре, аз ще прочета следващото. Третото е, нали, третата насока, която Аманда дава, е силно хлътнали рамене за признак на изтощение, означават, че малкото е сираче и се нуждае от спасяване. Дори ако в коремчето на изтощеното прилепче се вижда мляко, то вероятно го е откраднало от чужда майка и пак се нуждае от помощ, тъй като няма да оцелее без човешка намеса, което, нали, на двете фигури, които са показани. Следващи. Ако прилепче е паднало от колонията, местоположението на колонията и не се знае точно откъде е паднало, то трябва да бъде спасено независимо дали изглежда здраво. Това е особено важно при колонии с голям брой прилепи. Например, под мост, според Джастин,
Стивенсън, поставянето на малкото на непознато място може да попречи на майката да го намери и то може да умре от глад. Следващия. Само прилепчета, които са здрави, закръглени и добре нахранени, могат да бъдат върнати точно на мястото, от което са паднали. Те трябва да бъдат маркирани с нетоксична боя, преди да бъдат върнати в колонията. Ако бъдат открити отново извън нея, трябва да бъдат спасени. Прилепчетата никога не трябва да се поставят на дърво, стълба или нещо подобно с надеждата, че майката ще се върне да ги вземе. Единственото изключение е, ако се наблюдава непрекъснато, за да се уверите, че майката наистина е дошла и е прибрала малкото. Твърде често прилепчета се оставят на високо място през нощта и изчезват до сутринта, което кара спасителите да мислят, че майката ги е взела. В действителност обаче малкото вероятно е пропълзяло някъде, умряло е от глад или е станало плячка на хищник. Много ви благодаря. Нали, видяхте реалните експерти какво казват. Няма съвет от сорта на оставяме го, мама ще дойде да си го вземе. С което същинското нещо приключваме. Сега имам само последно молба за вашето търпение. Вие може да си дадете сметка, че само секунда, сега ще се опитам да го пусна. Не съм добре подготвена за това нещо, извинявайте, но ще го споделим с всеки, който иска. Значи, безценно би било, наистина, ако имаме подобни джаджи за връщане на бебета на майките им, така че да ги има на различни места в България, така че ако ни се обади някой, да кажем в Шумен и има бебе, което е подходящо за връщане, да има някъде нали, разумна близост до него, готова такава джаджа, която да бъде взета и да бъде използвана, а не да се надяваме, че хората ще направят нещо и по пътя на изработването му ще кажат оф, няма, нали, аз нямам толкова време, не ми се занимава. Така че ако някой от вас биха искали да се включат в това, да произведеме някакво количество такива неща, които да разпратиме някъде да седят на изчакване нали, в България на разни места, сега ще пусна в чата един линк за присъединяване в Viber, една група направихме, просто и така, нали, колкото нали, да има къде да се събереме, за да се разберем как точно да го направим. Много ще се радвам, ако можем да произведем такива неща. И в същото време, нали, ако не сте в София и искате да съхранявате едно такова нещо, с което би могло да се опитва, също, нали, пишете, кажете, убедете се, за да се опитаме нали, ако имаме подходящи условия, да подпомогнем успешните възможността за успешно връщане на майка. И така, според мен това беше всичко. Имаме сега въпроси, ако са ви останали някакви след цялото наше говорене. Преди това само да кажем, значи юли и август излизаме във ваканция, но ще правиме мънички гледания на клипчета с бебета и разказ по тях. Без сценарий, без нищо. Просто влизаме си, пускам някакво, нали, видео с бебета, как се хранят, как тичат, как не знам какво си и си говориме по тях. Просто седиме и гледаме кино и си говориме приятелски. Ако, нали, няма да има такъв тип срещи, но мънички, кратки киногледания ще имаме. Иначе знаете, че винаги може да се включите. Имаме си училището за прилепи, в което се учиме как нали, да решаваме проблеми на прилепи в сгради и въобще свързани с човешки дейности. Имаме нужда от хора за транспорт, имаме нужда от хора, които да ни помагат с строежа и с разни изработване на неща. Имаме нужда от бат-мами, които да гледат прилепи, организатори на събития и какво ли още не, ако някой му се занимава с това да помага за спасяването на прилепи. С което приключваме. Ако имате въпроси. Аз да питам Тони, защо е толкова мълчалив днес?
Докато Тони си намери микрофона, ако въобще може да говори, нали, някой друг, ако има въпроси, може да зададе. Ако не, аз ще се радвам, ако някой от вас сега се престраши. За мен е много важно, предполагам, че момичетата също ще се радват да чуят някакъв вид обратна връзка за това, което говорихме сега. Звучеше ли ви логично? Разбрано ли беше? Изясни ли ви се защо? Нали, оставете мама, ще дойде да си вземе бебето. Не е съвсем правилния съвет. И така. Аз имам въпрос. Бебетата се транспортират както големите прилепи, в смисъл в същите кутийки, с мека кърпа и така нататък. С малки разлики, нали? Защото за бебето не говорихме, трябва да се пази температурата и така нататък, топлото, с някои особености, но като цяло принцип е да, това е. Ти през цялото време гледаш, нали, как ако се случи, веднага... Да, няма да се справя, т.е. инженерните ми способности са клонящи към нула, в никакъв случай не мога да го изработя това нещо. Странно. Пък, нали, да се държи на ръка, на мен ми изглежда много... Не, на ръка не става. На ръка не става. Не става, да. Прави поговорката, това са различни видове. То ще го душа, нали? Смисъл... Само за израелски прилепи. Да. Те И не в са общи само линии, израелски. освен да го изпратя, друго не видях аз като полезен ход. Да. Да, и не разбрах как да ги пазим от Совио с тези установки, така че има ли смисъл изобщо? Не мога, някой ще ми... Така към... От Сови как да ги пазим? Нали, от котки разбрахме, но от Сови... Лесно е, значи намирате сокол, той пази от совите, котка, която да пази от сокола, лисица, която да пази от котката. Не, лисицата. Да, наистина. Значи, Янче трябва да направиш така, че совата да не може да влезе. Затова говорихме, че може да има, нали, допълнително засенчване отгоре, за да не може тя просто да влезе и да вземе, т.е. бебето да бъде ако има капаче и бебето е тук, совата няма да го вземе, мама ще го чуе. Отговорих ли ти на въпроса, ако това беше? Да, благодаря. И аз имам въпрос. Да. Когато казваме, че ако ни е скучно, можем да слушаме нещо, въпросът е доста глупав, ама той няма ли да чуе то прилеп, че слушам нещо на слушалките? Но това са градски прилепи в повечето случаи. Те са свикнали на такива невъобразими шумове. Повечето градските прилепи живеят до чалга купони, до... И ремонти на съседи, да. Студентски град. Студентски общежития, да. А ако материала има гънки, в които бебето да се мушне, няма ли да е по-защитено от хищници? Да, възможно е. Супер. Аз в момента съм от телефон, ма ще разгледам после джаджата да видя моли да направя джаджа. Но зависи, зависи, между другото, за гънките зависи за хищник. Защото котка може да си го изкопа оттам. Да кажем, нали, някакво... От сови предполагам, че да, защото те би трябвало да разчитат на зрение, ако то е скрито, не би трябвало да го видят. Ама ако Любомила ни е под ръка, може да каже дали. Няма я вече в момента, добре. Според мен би могло да. Зависи от условията. Това е хубаво нещо да се обмисли, да. В този случай. Друг? Има ли някой, който не са му били ясни нещата, който има все още някакви съмнения, полезно ли му беше, такива неща?
Да, супер беше. То тук не мисля, че е имало хора, които да са бързали да доставят прилеп на майката му, но ако имало такива, със сигурност ни убедихте, че това не е желателно. То не И е, освен ако не е със специалната установка и в определени условия и така. да, не е невъзможно, но просто трябва много и специални условия, за да се получи. Това е Ние процент, т.е. в останалите случаи е по-добре да наистина да дойде при нас. А този 1%, в който нали, има вариант да се върне на майка си, да, при подходящите условия да има и еднорог, примерно. Аз мечтая за момента, в който ще има, примерно, на 10 места в България хора, които гледат прилепи и го правят правилно и адекватно, за да може да се получават тези неща. За да има по-голям шанс и така. Ами добре, значи няма да ви задържам още време. Безкрайно благодарим. И или до киновечерите в първите вторници на юли и август, или направо за септември. И така, благодаря ви и чао! И Лека ние вечер. благодарим. Чао! Благодарим, лека вечер. Чао.